Топ Рент-а-кар има по нещо за всеки. Изборът е в твои ръце. И не, този път не ти говоря за автомобили. В Топ Рент-а-кар предлагаме пътнически и товарни бусове. И най-якото е, могат да се карат с категория Б. Елате сега да ви покажа цялата гама. В автопарка разполагаме с Рено Канго с товаримост от 650 кг, а отпред разполага с две места. Ford Custom, удобство и повече пространство. С товаримост до 800 кг и 3 места. А ето това е Ford Transit. С него побираш повече, превозваш повече и постигаш повече. С товаримост от тони 400 и 3 места. Каква е разликата между Custom и Transit ли? Ами Transit е по-голям. Независимо дали си предприемач, организираш събитие или просто ти трябва повече място, имам решение. Избери твоя бус и карай уверено с Топ Рент-а-кар.